Приятели, сега ако чуете някакво лаяне или дишане, това е от кучето, защото в момента съм у баба. Сега ще ви покажа Майнкрафт, защото преди си я бях изтеглил, но си я изтрих. Но както виждате, всички мои сървъри са се запазили и аз не знам как е станало това. Явно Майнкрафтът ми ги е запазил. Сега ще ви покажа няколко мои любими сървъри. Ето, например, този. Ще изчакаме докато влезем. И така, изчакваме. Леле е голямо чакане. Сега ще изчакаме да се зареди, за да може да тръгне. После ще ви покажа в една джунгла един мой сървър, много готин, с един храм. И дано да ви хареса. Ако ви хареса моят клип, дайте лайк. Ето сега тук да видим какво имаме. Не съм играл Майнкрафт от много време. Така че ако направя нещо грешно, да знаете. Добре, тук е моята къща. Аз имам... Мисля, че да. Имам вила и къщи тук. Ето сега като влезе. Чакайте, че нещо не съм свикнал да играя, защото не съм играл от месеци. Малко ми бъгва заради телефона, ама... Айде бе, провиса. Ето вижте, тук имаме съндъче, масичка, стол и легло. Всички както знаем, има вече нови легла. Ей, че бъгва. Извинете, зрители, малко ще побъгва. Ама, какво и става? Ето така. Извинете, може би ще видите видео ново, когато се получа новия телефон, защото той я забива. Има начин. Айде. Вижте как човек най-накрая слиза по стълба. Мога да разбера защо така ми забива. Вижте, аз зачевам. И тук ми е огнището. Ламите. Горната тераса. И тук ми е коня. Извинете, че е така много съжалявам, ама скапах телефон. И тук са най-новите герои. Както виждате, купчета. Ето тук са най-новите яйца. Вече аз много не помня кое за какво беше, ама... Айде. Ендър перла, окото на Ендър Драго. Знаете ги. Ето ги, сега... Оплашиме, бе. Така че опитвам се да ви покажа най-доброто, което може. И сега така ще скочим в моята друга къща. Мисля, че разбрах защо ми е така. Да, от телефон. Да, от телефона. Ето вижте. И че забива. Ето тук две лампички. И така. Диванче, много хубаво ма кефи. Хубаво да се върнеш в стария си дом. Много хубаво. Просто в новия ми... Не знам. Отдавна не бях играл Майнкрафт.
И се чудех. А вие ме помните, нали? Помните сървъра Лас Вегас? Показвал съм го на тези, които са го гледали. Моля, абонирайте. Сега ще ви покажа къде ми е риболовното столче. Ето го тука. Ето го. Намерих го, ама малко ми забива. Моя преценя да вървя. Тука не знам какво става. Ето тук ми е риболовното столче и сега моля да излезем от този сървър. Ето, сега ще изчакаме. Ще се сменя скинът. Сега не е много да бъгне. Бъгна! Което е много удивително за мен. Ето сега ще ви покажа няколко сървъра. Още два остават. Тук ще ви покажа набързо. Без подробности. Защото мразя подробности. Ето. Не знам защо съм на животи. Ето вижте. Харесва ли ви? Ако ви харесва, дайте лайк. Ето сега ще ви покажа какво съм направил. Бамбукова градина. Да знаете, и ако чуете, например, някакви говори, това кака ми е тук, така че не заплашите. Защото вече ви казах, че съм баба. Айде, тръгни. Някъде се чуе някаква мелодия. Ето сега тук ще видите моето кученце, дето е в стената и моята котка. Много се послушни. Браво. Ето сега ще излезем от портите. Чакайте, искам да си ударя главата. Не, ще ме заболи. Ето тук не съм го направил много добре. Чакайте, къде беше? Ох. Извинете, ама тя я играя от няколко месеца не съм. Ето тук съм го направил, както в Енда. В другите си епизоди ще ви покажа как да направите портал към Енда или към Ада, за тези, които са нови. Сега ще ви покажа един от моя любим сървър, Лас Вегас, брат. Има един мой приятел, ако не сте чували един американец, Jacksepticeye, ме е приличил на него. Да, знам, малко странно. Съжалявам. Изчакайте да го намеря. Така, търсим.
И май търсенето свърши. Така намерихме Лас Вегас. Сега ще ви го покажа. Само да зареди. Добре, да видим. Всичко ще тук нищо не се иска. Ето, вижте. Това е провален. Вижте сега. Знам, че не мое време, но сега не е толкова време да ви покажа водната парзанка. Ето. Не приехах. Добре, това ще е за сега. Само ще ви покажа да се сменя скина и ще поработя за следващото видео да не ми е така. Защото ако наложи... Добре, супер, има нови. Доста съм изпуснал. Доста скинове има нови. Човек крокодил, сериозно. Това е доста интересно. Добре, аз ще си го сменя с този. Добре, благодаря, че бяхте с мен. Благодаря ви, че бяхте с мен в моя клип и довиждане! Това мога